Здравейте отново, моя Мари Паравани и добре дошли в първият епизод на Хари Потър и стаята на тайните. Продължавам да събирам бобчета. В момента сме в прасичката кочина. И да, събираме бобчета. Айде бе! А, така. Влизаме в гората и трябва да следваме паяците. О, боже! Ето го и Рон. Чака. This ledge is too high to climb. I'll give you a leg up, Harry. You'll have to brave the forbidden forest alone. Да, бе, да, прати ме сам, разбира се. Тарикът. Good luck, Harry. Спира се, бе, Рон. Измий си ръцете. Прати ме сам. За какво ми е... За какво ми е прикритие? Защо нямам нужда от прикритие? Аз съм професионален... Бяха у нея добили. Забрай ги. Окей. Добре. Четири тайни имат това ниво. Ще се постарая да ги намеря всичките. А може да не успеем. Добре. Сега предполагам, че трябва да скочи долу. Или не. Да. Скочи долу. Много добре, and take it. Oh shit! Окей. Okay. Oh, you little piece of shit! Окей. Okay. Разбира се, че ще падна в отрова. Разбира се. Че се, он е малък чешич успее да изяде гъбите. Това само това знам. Те много обичат гъби да дадат. И да правят бобчета от тях. Това е най-добрият метод за фармене на бобчета. Не идвай към мене, брат. Ау. Нокаутирахме ги и затова ги метна в барлогата им. Айде бе, метни го бе. А, така. И сега и то е. Много добре. Сейв. Паяци! Малки паяци! There are too many, I cannot fight them all. Уоу! Фейлд Корнуел. Окей, та има карта. Сега би трябвало това да ме отведе на там. Въпросът е как да стигна до карта. Ще моли да с... Не. Не мога да се хвана от тука. Сега ще умра. Супер. Трябваше да пробвам да направя малко Assassin's Creed Jump. Последно от Leap Дев. Значи единствено ми възможен път е насам. I guess. О,
Добре. Сега. Жабока. Пъшмак бъде до карта. Много добре. И картата е... Гифорд Олертон. Известен убиец на гиганти. Убил е гигантът Хенгист от Горен Барнтън. Окей, оуши. Добре. Нагоре няма път. Обаче, не мога да се върна по този път. Затова трябва да го направим така. Замей всички бабчета, Хари! Давай! Окей! Майстор скачач! С всички възможни пажни. Оу, юбич! Море. Ела бе, жаба. Сребърна карта, сребърна карта, сребърна карта. Бронзова карта. Перпетюа Фанкорт. 1900-1981. А, тя умрява, когато аз съм се родил. Супер. Вещица, която измислила Луна Скопът. Окей, предполагам, че това е специален телескоп, който... О? Избих всички паяци. Мотобене. Въпросът е това къде се отвори. А, ей там. Сребърна карта! Ей, както знах! Гондолин Олифант. Известна за изучаването си на живота и навиците на троловете. Пребита до смърт с бухалки в Готсволд, не знам какво е това, докато е рисувала скица. Окей, много интересен живот е имала тази девица, бледна. Сега, въпросът е следния. Окей, пътът назад е Forever and Ever Unavailable. Значи и на напък. О, фак, импове. Те добре, че са някакви тъпи. Елате, педали. Аре, елате. Ха-ха-ха-ха. Паднаха водата. Добре. Е, всъщност. Там долу може би има някаква тайна, знаете ли ви? Ще ги изхвърля, но е там долу. А, не мога ли бе? Сребърна карта. Бобчета. Бати ефтината работа. Оп, махи се. Айде. Ние се занимавам с тия пичие. И затова продължаваме напред. Добре. Опак. Уа, той е голям! Окей, една Рикта Семпра не беше достатъчно, очевидно. Три! Абе, четири! Пет, what the fucking... Той пак бъгнали се или просто трябва много да ги бия. Той изяде 10 магии това, бат. Еба ти, пич. Съчковци! О, шит! Съчковци! Добре. Ела, ще ми трябва кръв. Добре, съчковците са мъртви. Съчковците са мъртви. Добре. Интересно. Клипендо. Така, въпросът е да огледаме дали няма някаква тайна.
Както гледам, не. Окей. А насам, насам, натам, насам, няма нищо. Магии във въздуха. Бронзова карта. Доркас Уелбеловет. Основателката на обществото на притеснените вещици. Окей. Магиосници, пардон. Те, вещици. Окей. А, гномч. Тъй като не ми се чака да го чакам това дебил да яде шибаните. Карай го в дупката, бе. Добре, бе. Обаз. Подрече, подрече. Гоу! Малко ме натрови тази гъбичка. Окей, проверявам как сме с тайните. Там долу... Ще успели да оцеле, ако падна? Я пробваме, а? Оу, фак! Окей. Добре, много интересно. Оба! Ой! Там ми е пътя. Първо взема този чест там. Едно е... Да. Не исках да пия отвара и пих отвара. Бронзова карта! Каква е? Нют Скамандер. 1897 година и все още е жив. Награждаван автор за... на книгата Фантастични същества и къде да ги открием. Добре. Да ви отвари, Хари. Добре, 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 бау. Вече сме в леговище. О, шит. I show it spider. Леговището на Арагог. Арагог, a human is here. Ето кой бе го. Ще има босс батъл. Is it Hagrid? No, I'm a friend of Hagrid's. I came to help him. Why does Hagrid need help? Some say that Hagrid released a monster long ago in Hogwarts. It killed someone and it must have come back. It was me he released. But he sent me away. I've never gone back. And I've never heard anyone in Hogwarts. So you're not the guardian of the Chamber of Secrets? No. The guardian is an ancient creature that spiders fear above all others. It killed a girl in the bathroom, not I. Thank you. I think I should go now. No, you won't. I cannot deny my children such fresh meat. Goodbye, friend of Hagrid. Okay. If I cut those support webs with Defindo, I bet Aragog will fall into the pit. Bite him, my children! Окей, продължаваме в следващия епизод.